всички! Добре дошли в Икономически университет Варна. Така с огромна радост започваме финалният ден от форум Кариери, който обаче е с най-много бизнес представители. 26 организации са тук днес, за което много ви благодарим. Тук днес с нас също така професор Стоян Маринов, декан на факултет управление и директорът на колежа по туризъм, което означава, че днес ще имате възможността да се срещнете и с студенти от Икономически университет, и с колежани. Така, още един пример за огромното сътрудничество на нашите две структури, които всъщност осигуряват кадри за целият бранш от сферата на туризма. Ако ми позволите за встъпителни думи, ще дам думата на професор Стоян Стоянов, главен секретар на нашия университет. Добре сте дошли, с удоволствие искам да открия днешния ден на форум Кариери. След двегодишно отсъствие, явно двегодишното отсъствие и невъзможността да се видим, така подсказва, че тази жива връзка е безкрайно необходима. И тази година, действително, може би това е една от причините да отбележим рекорден брой участия на хора от бизнеса на форум Кариери в 4-те дни. Всъщност искам да кажа това, което забелязвам, че действително връзката на бизнеса, на туристическия бизнес с университета е жива през цялото време, от както аз се помня в университета. И така, няколко причини има, разбира се, за това. Една от причините е, че вие може би сте най-активната част от бизнеса, която търси университета. Познавате директно от много години преподавателите, които работят в катедра туризъм, а и в колежа. Даже много често се е случвало, когато ваши служители трябва да променят образователната си квалификация и спрашват или в туризъм в катедрата, или пък в колежа, което е по-често и това се е случвало много често, разбира се. Освен това, вие сте убедени в следното, че нашите приятели от катедра туризъм и от колежа така знаят доста за практиката на туристическия бизнес и умеят да говорят с вас, да консултират нещо, ако е необходимо, и да подготвят кадрите за вашата, за вашата действителност. Това е едното. Другото, ние много активно работим и чрез колегите, за които неколкократно казвам, или катедрата туризъм, защото такъв е бранша в момента, който присъства тук, колежа по туризъм и така нататък, и с камерата. Даже голяма част от ръководството на камерата, ако не повече от половината, те са представителите на нашите колеги от двете катедри. Това също е хубаво и най-важното според мен е, че ние двете страни осъзнаваме, че за да се подготви един кадър в туризма, той няма как да стане нито само в практиката, нито само в университета. И сме осъзнали, че това е един взаимен процес. Взаимен процес и може би колкото по-рано направим срещата с обучаващите се и подрастващите като практика хора, толкова по-добре и по-ефективна е така тяхната позиция и тяхното развитие. Ами аз наистина така много се радвам, че ви виждам. Голяма част от вас познавам и лично. Пожелавам ви наистина тук на този форум да срещнете онези хора, които да удовлетворят вашите очаквания и с вашата добра намеса в развитието им да им дадете правилната посока, така че и те да се чувстват доволни от този бизнес, много значим за нашата икономика, особено значим за нашия град, туризма, и аз така съм абсолютно сигурен, че няма човек, който да ни се гордее с това. Пожелавам ви успех, бъдете живи и здрави и хубав сезон! Вашият бранш винаги е бил така огромна част от развитието на не само града, региона, но и на страната. В нашия университет се обучават много студенти, които са част от вашите организации. Сигурна съм, че повечето от вас също са наши възпитаници. Днес е времето да видим каква е била промяната през всички тези години, в които вие сте се обучавали и какво ново се случва тук. Форум Кариери наистина претърпя много метаморфози, както и браншът през тези няколко години турбулентни с COVID ситуациите и с COVID пандемията, която преживяхме. Много формати бяха
трансформирани хибридно, бяха трансформирани частично, за да могат въпреки отдалечената дистанция между нас да ви срещнат с млади мотивирани хора, които да бъдат част от вашите организации. Такива бяха инициативите на студентски съвет в онлайн среда, нашите инициативи на центъра, които са свързани с маркетинг, с дигитални умения, с работа в дигиталната среда. Правихме онлайн маркетинг уикенди за сферата от туризма с част от наши партньори. Все хубави инициативи, които бяха подкрепени през цялото време и от колежът, и от катедра туризъм към нашия университет, за което много благодаря на ръководителите на тези две основни структури, които днес ни помагат да се срещнем тук с вас. Друго нещо, което бих искала да споделя, е да бъдете проактивни. Да, нашият университет и колеж са така горди, че ние имаме над 3000 партньори, само регистрирани в мрежата ни за сътрудничество UEBN. Така е, едно много голямо число, но това е много голяма отговорност. Ние трябва винаги да ви подкрепяме, вие винаги да бъдете в образователната система, защото без вас и без вашата посока на развитие и нуждата на пазара, ние няма как да доизграждаме тези специалисти, от които имате нужда. На всички вас, които участват активно в този процес, отново благодарим. И като цяло пожелавам успех на този хубав финален ден, силен ден, вярвам. Както казвам, форумът вече е с абсолютен рекорд, 85 организации, дори вчера се включиха няколко от вас, което със сигурност ме навява на мисълта, че нашите кадри са много важни за пазара на труда и ще се радвам това да го продължим като традиция за напред, за да можем да развиваме не само сферата, но да развиваме цяла България.